Нашия дом, с клише ще започна, нашия дом е нашата крепост и общо взето всеки се интересува от дома, в който живее, но важна задача на градските активисти, каквито сме се събрали днеска, е всъщност да променим малко нагласата на хората, че дома не свършва с границите на апартамента, а с квартала и с въобще общността, в която живеем. Затова и решихме да започнем дискусионните панели именно с местата за живеене и с жилищните квартали и въобще общностите и как те развиват и поддържат местата, как създаваме места за живеене заедно в жилищните квартали. Модератор на дискусията ще бъде Любо Георгиев, архитект с много международна практика, който се връща в България да прави Architecture Week, но след това се заема с много обществено значими дела, като Визия за София, дългосрочна стратегия за Визия за София, екипа на София към момента, лаборатория за градско развитие. Всички познавате Любо най-вероятно, така че няма нужда да го представям. И участниците в първия ни дискусионен панел, Ангел Бондов, лично за мен един от първите хора, с които съм работила по плейсмейкинг на Меси и безспорен експерт в сферата от Сдружение Неформално, Влад Федоров от БГ Бъди активен, който ще ни разкаже и за проекта на БГ Бъди активен активни квартали, Даяна Николова от Фондация Ново архитектурно наследство. С това ви каня да се присъедините тук при мен на сцената. Даяна Николова, Ново архитектурно наследство, които изследват междублоковите пространства в жилищни квартали, и двама от разпознаваемите в своите общности активисти в два големи квартала в София, Любен Вуков от Сдружение за Слатина и Асен Асенов от Младост. Заповядайте. Здравейте! Много се радвам, че започваме този дебат именно с местата за живеене. Ади ми спести представянето, така че имаме повече време, т.е. вместо час и половина ще го направим за 1 час. Много ми се ще. Обикновено дебатите на такива места са модератора, в случая аз, задава въпроси на хората, те му отговарят, въпроси от публиката и така. Всъщност не е много дебата, ми е 1 към 1. Затова много така активно ще ви подтикна да си задавате въпроси едни към други. С един микрофон ли разполагаме всъщност? С 3. Добре, значи този от тази страна, този от тази. Моята роля ще да ви подтиквам в някакви насоки, ще ви насоча в няколко неща да кажете по няколко думи, обаче оттам нататък много ще се радвам. Вие не сте така притеснителни хора, познавам ви повечето от вас добре или така повърхностно, но отпуснете се. Създаването на места за живеене го правим общо взето всички. Особено, както Вивиан каза, тук на Балканите си имаме собствен почерк за това нещо. Някои от нас го намират за нелицеприятен, други го припознават като някакъв инструмент, през който всъщност ние припознаваме и правим средата наша. Погледа към създаването на местни общности и към плейсмейкинга или местоправенето може да бъде през няколко перспективи, които подхода за работа и с средата, и с хората би се различавал според няколко неща. Вие от своя опит сте участвали в повече или по-малко през една от тези перспективи. Един тип е застрояването. Едно е да събереш общност в един квартал, където хората живеят основно в къщи, нали, всеки си има двора, всеки си, нали, общото пространство, улицата или площадчето на селото или нещо този сорт на квартала. Друго е да събереш хората в един панелен квартал. Най-малкото степента на познанство е различна. Тоест застрояването е от значение за това как събираме хората заедно. От друга страна, различните възрасти, пак беше даден пример от преди малко, по съвсем различен начин взаимодействат с активистите, с средата и така нататък. Едно е да въвлечеш деца, друго е да потърсиш работещи хора, пък трето е възрастните. За всеки от тези неща се използват различни инструменти. Администрацията също се различава. В смисъл, ние в България имаме примери от страхотни примери на хора, които са супер въвлечени, до такива, които не искаш да си говориш после с... Ти не искаш по принцип да си говориш, но ти се налага. И оттам нататък и процеса, който извървяваме, се различава във всеки от тези случаи. Аз ще задам към всеки от вас по един въпрос и после ще се опитаме да завъртим така логиката. Ще започна от
може би от Ангел с въпрос за това по какъв начин в неговата практика работата с различни възрасти се отразява на подхода и как някакви поуки, които си извлякал от работата си с деца, с работещи с възрасти. Така кратичко да кажеш някакви неща и после ще продължим и към другите. Здравейте на всички, благодаря на Любо за въпроса, благодаря за поканата. Много накратко казвам се Ангел Бондов, част съм от Сдружение Неформално, урбанист съм по образование и така някакси ми е носталгично да има продължение на тази конференция от преди 5 години, където част от вас също присъстваха на първата конференция на Placemaking Connected. Тя беше по повод края на първите 2 издания на проекта Място, в което бяха облагородени 20 публични пространства в цялата страна с участието на местни хора. Научихме много неща, сблъскахме се с много казуси през този период. Едно от нещата, това, което Любо вече каза, че публичното пространство, неговия характер имат отношение към самия процес, но може би най-важният извод, до който стигнахме е, че естествено хората имат най-голямо значение, много по-трудно се работи с хората, отколкото с самото физическо и статично публично пространство. И за да улесним бъдещата работа в това направление на всички, които имат желание да се занимават с плейсмейкинг, да въвличат хора, да работят с общности, след края на този процес, имайки 20 кейс стъдита, които да сравним, ние дефинирахме 10 архетипа, 10 събирателни образа на хора, които може да срещнете, когато тръгвате да облагородявате публичното пространство. Тук съм донесъл направихме ги на карти и една алфа версия на ролева игра, но донесах едни карти, с които да ви покажа някои от образите и да отговоря директно на въпроса на Любо за различните възрасти. Това, което смятам, че е важно да имаме предвид, че хората са, естествено, всеки си има своята самоличност, своята идентичност, но забелязахме, че има събирателни образи, които са доста характерни за българските градове. Специално, например, на първо място това е Байван, това е нещо характерно за български контекст, това е един твърд негативист, който винаги те посреща и казва, това няма да стане. Колкото и да се опитваш да го убеждаваш, трябва да си готов за Байван и да знаеш, че това е един човек, който е на така възраст около 60 години, може да бъде полът, всъщност няма значение, може да бъде и жена, може да бъде баба Иванка и отново да е негативна настроена. Може да срещнеш Бубо, което е едно момченце или деца на възраст между 9 и 13 години и трябва да знаеш, че това са най-отдадените помощници, както и Вивиан казва, децата обикновено стига да имаш търпението да им обясниш, те могат да бъдат безценни в един подобен процес. И така дефинирахме общо 10 архетипа, като идеята на това нещо е, че за всички от тези хора трябва да се подходи към тях по различен начин. Трябва да се използват различни инструменти, за да успееш да промениш не самите хора, по-скоро маниера им към един подобен процес и как те се отнасят към публичното пространство. И доста от нас, може би всички сме чували за град за хората, но е важно да знаем и кои са хората за града, с които се опитваме да влечем и с които да работим. Благодаря ти. Това е наистина, после може да хванете Ангел в паузата, да го разпитате с подробности за другите възрасти, защото солиден опит са натрупали в работата си в неформално. Свързана тема, към Влад се обръщам тук. Ти си работил в различни български градове с различни администрации, забелязал си различни отношения. Можеш ли да обобщиш няколко архетипа на отношения, поведение на администрацията, положително, негативно? Какъв е опитът ти свързан с плейсмейкинг в България? Здравейте! Аз по принцип да разкажа малко повече и за организацията ни. Включих се в работа активно от 2018 година. Всъщност започнах също като доброволец и с Ангел заедно обикаляхме няколко града в България и съответно се включвах активно в плейсмейкинг процеси. Сега, тъй като по моята специалност съм завършил международни отношения, просто ми е интересно сега да наблюдавам как това се развива в общности, т.е. кои са тенденциите, кои са нагласите и как се случва тази комуникация в общности. И съответно в може би по-малки градове, защото нашата организация принципно се опитва да работи точно с
малки населени места, защото ние вярваме, че в такива градове обикновено има по-малко възможности за включване, за участие, а съответно, тъй като днеска говорим и за демокрация, демократичните такива навици се развиват само когато имат практика. Нали, съответно, когато могат да се изразяват по някакъв начин, дали това е съгласие, общуване, комуникация или спор. И съответно, оттам започнахме, че се опитваме да се концентрираме върху малки градове. Комуникацията обикновено и включването на тях се случва, нали, за разлика от големи градове по по-лесен начин, бих казал, просто защото винаги има някаква общност, която вече има някаква нагласа и някакъв план за действие и съответно лесно се определя, да кажем, целта на някаква интервенция, ако тя се случва. Може би има по-малко спорове, дискусии, винаги се появяват някакви лидери, които са готови да поемат отговорност също за самия процес. И съответно това спестява доста усилия от организационната гледна точка. Може би от гледна точка на администрация също става по-лесно, защото обикновено общините имат контакти, нали, хората имат контакти с общините и съответно това се случва малко по-бързо, по-ефективно и няма различни административни пречки. Това бих казал, нали, от нашата практика, че общините обикновено се включват и доста подкрепят подобен тип инициативи, защото и също искат нещо да се случи, нали, в самия град или в самата общност. Аз тук съм избрал няколко снимки, които от няколко града, в които сме правили интервенцията. Едната от тях е от Стамболийски, това е едно малко село в област Хасково. Там сме правили всъщност с помощта на една организация от местната организация, интервенцията за създаване на класната стая за деца. Втората беше, която също е от Харманли. Тя също е била насочена за създаване на добри пространства за деца и за социализация. Третата е много интересен такъв казус, защото с тази общност в Езерец сме работили от години и всъщност това е добър пример как една общност се развива от една неформална група до организация със структура. Може би това като минава, нали, различни стъпки за развитието. Съответно, това, което мога да споделя от нашата практика, много е ясно също, че в такива общности устойчивостта на такива интервенции се случва по-лесно, защото те имат голямо желание да подкрепят и да развиват тези пространства, не да ги оставят, нали? Защото в повечето случаи, когато организацията си тръгва и си приключва с дейността, логичният въпрос, който се появява е какво се случва по-нататък. Нали? В такива общности в повечето случаи няма такъв въпрос, защото хората обикновено са много мотивирани да продължават подобен тип инициативи. Може би това, което имам да кажа Благодаря ти, Влад. Тук ти спомена общности и аз ще прехвърля към Любен, защото смея твърдя, той е един от хората в квартал Слатина, район Слатина, особено в квартал Слатина, който от вече няколко години целенасочено създава такива общности и то именно през работата в публичното пространство. Интересното там е, че има така все по-осъзнат нюанс, който върви към местна идентичност на слатинци. Това в София не е много силно, освен класическото, нали, люлин, младост, този тип неща, но тази местна идентичност, която кварталите биха могли и понякога път имат, тя просто е заровена, забравена и така нататък. София не се преживява толкова, колкото в Пловдив, например. И в този смисъл, интересно ми е, разкажи ни с 2 думи, с 2-3-5 думи, каква е практиката при вас? Как създавате ви общност? Как създавате демокрация през практика на терен? Здравейте! Както каза Даша, се казвам Любо. Приятно ми да видя толкова усмихнати физиономии. Има един-двама задремали. Сега деца вика, ще ги дигна. Как създаваме? С подкупи. Не се смейте, съвсем сериозно говоря. Викаме децата, елате да помогнете по един сладолед. Викаме големите, елате да помогнете по една биричка. И така се социализираме. Това в кръга на шегата, разбира се, но интересното е, че хората вече искат
искат да се включват. Слатинци са малко по-особени, така като характери, докато те допуснат до себе си, имат даже дума, която използват за които не са оттам, прикър. Така че там малко по-трудно, но вече така доста успешно работиме с слатинци. В това отношение ни помага и много и общината, даже съм си довел заместник кметицата, дигнете ръка. Смисъл такъв, че като има желание от общината, има желание от хората, нещата се получават. Наистина вече всеки един от нас го разбира, че няма как да чакаме само на общината, само на държавата или така нататък. И по един или друг начин трябва да се случат нещата. Освен всичко друго, освен всичко друго, че подобряваме средата, социалният ефект е много голям. Това, което не съм разбирал, може би, преди това, сега виждам как квартала вече хората се познават. Освен, че се познават, почват един друг да пазат, почват самостоятелни инициативи, викат ни, което само по себе си се разраства и доста... готино е. Срещате хората на улицата, как сте, що сте, здрасти, нали, там стана хубаво, тук можеш, нали, как си. Това е положението. Ако успеем и да научим и партиите да... не се смея даже, да се слушват така в хората и гражданите, ще станат нещата, може би. Би ли дал няколко примера за неща, които сте направили, за да придобият публиката представа какво правите в Слатина? Първото нещо, което направихме, едно футболно игрище, поставихме футболни врати, баскетболни кошове, беше доста празно игрището, сега е пълно с деца. Сега, като има много деца, има и боклуци много, деца вика. Обаче спираме мача по средата и айде тук идвайте да събираме боклуците. Отначало така доста странно ни гледаха родителите, после вече почнаха и те да се включват, нали, защото то карате децата тук. Учиме ги, викам, не ги караме, викам, заповядайте и вие да ги научите. Но е готино. Децата всъщност са толкова чистосърдечни в радостта си, че имат една мрежа на футболната врата. Сега ние като смирители, като деца, слагахме две чанти, риташ там, разправяш се, влезнали, гол е, не, докато сега вече нещата са по-различни и е много готино. Минаваш там пълно с дечица, играят, хубаво е. Като цяло доста градинки направихме вече. Помагаме и на пенсионерите, третата възраст. Оказва се, че пенсионерите, преди да отидем в нашия пенсионерски клуб, сега големата ни борба е да направим още един пенсионерски клуб, който напредваме, но пенсионерите всъщност са страшно готини хора. Те живеят, аз като хода там и доста се разчувствам, те живеят ден за ден. Те живеят така, все едно, днеска може да му е последния ден на този човек. Те ни научиха, че всъщност сега настръхвам, като говоря за това. Научиха ни, че може да се радваш на живота. И ние като отидеме там при тях, те винаги ни посрещат с едни китари, едни песни, въпреки че замкметицата винаги казва малко фалшиво пеят. Ама, нали, деца. Но много готино. Просто, ако не сте го правили, отидете в някой пенсионерски клуб. Просто е така, деца викат, едно кафе да изпиете, да поговорите с хората. Мислехме да им занесеме книги от столична библиотека и с шефката на клуба. Викаме, така и така, имаме там приятели, искате ли да ви донесеме и книги? И тя ме гледа така странно, викам, дали ми разбра въпроса. И по едно време отговаря, по-добре винце донесете. Добре подхвана темата за културата. Ще прехвърля към Даяна, с която с години сме работили и надявам се да не изглеждат нагласени моите въпроси. Опита, който ти имаш с публичното пространство и с... После ще ги гледаме картите, сега фокусирайте се върху разговора. С публичното пространство, изградите в него и въобще цялата среда, която създава това. И особено в контекста на културата, на културното наследство и особено в контекста на последните, колко станаха,
години и половина с ново архитектурно наследство. Логиката, че може да има една тема, която не е припозната от хората като важна, и тук давам, например, предложение за такова е зона Б5 като цялостен комплекс, и как хората се преживяват тази тема като нещо тяхно или чуждо. И съответно, с теб сме говорили, че самото пространство, публичното пространство може да е пространство за спор, пространство за съгласие. То априори е неутрално, но ние, присъствайки в него, го нажежаваме по един или друг начин или сприятеляваме. Какъв е твой поглед върху различните видове застроявания, различните видове среда, които създават различни видове или издават потенциал за различни видове общности? Зона Б5, Яворов, пък центъра, пък така. Да пробвам? Да, добре. Здравейте, и аз съвсем кратко да резюмирам коя съм. Даяна, архитект. Тук да представя работата на Фондация Ново архитектурно наследство, с която се опитваме да говорим за наследството по различен начин, по-интересен, по-примамлив, така че да събуди интереса, без който каквото и да опитваме да пазим, надали ще ни се получи. В частност, обект на нашия интерес е архитектурата от втората половина на 20 век и именно там е, може би, най-големия обем, не може би със сигурност, най-големия обем жилищна архитектура, в която ние всички живеем. И в този ред на мисли, в среда, в места за живеене, аз неизбежно се сещам за нашите междублокови пространства, нашите панелни комплекси и някои от страхотните образци, които имаме тук в София, за които смятам, че едно от най-характерните неща е, че те дават това място, където да се случва този публичен дебат. Центъра на града е страхотен, той представя архитектурата на едно друго време. Може да си представим как са живели хората в сградите там. По същия начин, тъй като средата винаги е най-добрия, най-честната визитка за това какво е едно общество, в панелния квартал, който е тотално отгоре надолу като проектиране на средата, подход, всъщност празнините се запълват, по мое мнение, може би много по-активно от хората, отколкото в много гъсто застроения център, да речем. Идеята за това да си част от квартал, такъв с много хора в високи блокове, е съвсем различна. Аз много по-често виждам на тези места едни местни общности, които по някакъв начин декларират своето присъствие там. Дали ще са си облагородили мястото пред блока, дали искат да направят нещо или са занемарили друго място. Това показва как тази среда действа. И много се надявам нашата работа като фондация, тъй като ние сме малко по-близко до настолната работа, до експертизата, анализа от по-високо ниво, това знание да се срещне с това как хората преживяват тази среда за живеене, кое им харесва и кое не им харесва, защото от архитектурна гледна точка можеш доста по-лесно да кажеш тези неща са ценни, това е иновативно за времето, това е устояло в времето, но това как хората го преживяват го прави точно такова каквото е и дава идеи за това как може да го развиваме или пък да загърбим и да започнем наново. Смяташ ли, че има определен вид публично пространство с архитектурна среда, която повече предразполага към общности, плейсмейкинг, грижа за пространството, може би в степен, или имаш ли такива наблюдения? Може би е нахално да го кажа от позицията на човек, който живее в София, който прави впечатление, особено на гостите си, като град, в който има място, но за мен на първо място е изобщо да съществува това място. Много от примерите ни в съвременното развитие бурно на градовете, по някой път основният проблем ми се струва, че то просто не остава място, където да се случи това. Така че малко не е нужно много, не са нужни огромни площади, за да могат хората да се съберат. По някой път е необходимо съвсем малко.
Но отново, връщайки се на панелния квартал като някаква типология и различните му разновидности, смятам, че тази не толкова ясно структурирана междина между сградите дават възможността хората да общуват по-непосредствено, да работят заедно за изграждане на местната демокрация, с това дали ще приватизират или ще се погрижат за общото ползване на част от средата. По много естествен начин стигаме до младост. Панелен квартал 100 пъти се каза. Сега това, което ти последно време, една от последните инициативи, е свързана дори не толкова с това какво преживява човек, излизайки от входната врата на апартамента си или блока си, дори градинката отпред, ами някакси търсенето на по-широк ангажимент с квартала. Имам предвид инициатива за създаване на дом на културата, културен дом в младост, какъвто не съществува. Какъв е твой опит с ангажирането на хората, така че те да погледнат отвъд директната среда пред блока, зад блока и битовото дори да го наречем, а да помислят за нещо, което е малко, пак е тяхно, пак е квартално, но не е пред вкъщи? Разбира се. Чувам ли се? Здравейте, аз съм Асен от младост, просто активист без организация, един от многото. Първо да кажа какво е характерно за квартала, за да имате представа точно какво визира и Любо. Младост е характерен с това, което колегата от Слатина се сблъсква, именно едно разделение на отделни групи по квартали, там така наречени, където общо взето всеки младост играе сам за себе си. Проблемите на младост едно са районирани спрямо проблемите на отделните му части, дори и така за всеки един район на младост се отнася. Обаче решихме да направим във връзка с много артисти от квартала, така установих връзка с тях и видях, че имаме много големи кадри в национален, дори европейски, до някъде световна сцена. Не само за музиканти, говоря за артисти от всякакъв вид. Имаме скулптори, имаме художници страхотни и така нататък. Така възникна инициативата. Нямаме място, на което това да се случва. Младост страда от един от основните проблеми на София за крайните квартали, именно едно застрояване на жилищно строителство, така нареченото, без обособяване на нови терени, така да го наречем, за облагодетелстване на социалното поведение на хората, култура, здравеопазване, детски градини и така нататък. Обаче защо има нужда младост от това нещо и защо подех инициативата? Първо, което направих проучване, какво им липсва на хората от младост. Тоест аз как процедирах? Процедирах елементарно. Тръгнах от нуждата на хората, след това посадих идеята, след което ги инициирах да застанат зад идеята. Естествено, всяка инициатива зависи от мащаба си, има различен подход, но в случая сметнах, че този е доста подходящ. И така направих едно кратко проучване, използвах момента, в който, между другото, община Младост ежегодно провежда от няколко години насам едно мероприятие, наречено Младост Фест, последвано от лятно кино до септември, включително и в момента. И на този Младост Фест хората стават общност. Буквално се получава плейсмейкинг на една градинка, която става общност, хората отиват там, забавляват се заедно, творят заедно, има работилници за деца и така нататък. Тоест имаме го опита. Обаче това, което им липсва на тези хора, е това нещо да се случва на закрито. Липсва им това нещо да се случва в останалите 9 месеца от годината. И когато хората изпитат нуждата от докосната културата, изпитат нуждата да го имат, те застават по-добре зад идеята, че трябва да има такъв културен център, застават по-добре зад идеите да изграждат нещо и да изисква то да се случи. Вече когато има желание, се търси и начин. Относно това, което той каза, тъй като в момента инициативата, тя миналата седмица приключи, беше събиране на подписи, все още е информационна, събира подписи, които ще се внесат в Столична община.
За пенсионерите не съм съгласен. Мисля, че бай Иван е този, който най-много се отзова във връзка с културата. По-скоро младите бяха по-скептични, може би заради по-голяма мобилност, която им позволява да отидат на културни мероприятия в центъра или на други места, докато пенсионерите така, тази възрастова група 60+, се оказаха доста голяма подкрепа на инициативата. Естествено, те имат и познания за квартала и как изглежда и знаят и значението на думата културен дом, което е много важно. Това, ако има други въпроси. И тук направо влизаме в диалога. Моля те, реагирай. Може. Явно не съм се заразил правилно. Бай Иван е предпенсионна възраст, към 60 години. Това, с което разсеях преди малко положението и показах, че имаме дядо Апостол, който вече е пенсионер, който търси пенсионерския клуб, който е супер добронамерен към всякакви инициативи, има знанията, както ти казваш, иска да помогне, нали, макар и да е вече на възраст, но пък има опита, с който допринася. Така че, да, това са два различни персонажа, ако мога да ги нарека. Добре, аз наистина малко ще подтикна тук през мен да минават, не толкова аз да задавам. Любо, ти имаш ли някакви коментари по това, което чу за младост и обратното? Два панелни. Заповядай, да. Айде, заповядай. Тъй като Слатина наистина става в момента един нашумял квартал с доста инициативи, въпросът ми е относно информационната ви кампания за тези инициативи, как я провеждате в различните възрастови групи, така че да достигне до най-много хора. Тъй като в младост в момента срещаме един голям проблем за това. Главно се използват Facebook платформи, които не се използват от всички. Instagram платформата не се използва също за тази цел. Местни медии не. Общината общо взето подема инициативата и тя да разпространява информация. Бизнесът оказва голямо влияние. Знаете всичките бизнес парка в младост. Един от най-големите партньори на квартала в всяко едно отношение. Но все пак младост изпитва това затруднение. Въпросът ми към вас е вие как се справяте с тези комуникационни канали? Като цяло през Фейсбук, Инстаграм и разлепваме такива брошури за по-възрастните хора. Както казах вече, деца вика, ние повечето пенсионери ги познаваме, а те се оказва, че всъщност си имат някаква комуникация между тях, която е много по-сериозна от Фейсбук. Казваш просто на един-двама и вече всички знаят, идват. То така, по този начин. Сега не е лесно като цяло, като искаш да хванеш така по-голяма част, малки и големи, не е лесно, но този проблем с липсата на зали за култура и така нататък, и не само за култура, и за спорт, това е нещо, което трябва да се развива. Няма как да имаме бъдеще, ако нямаме активно да спортуват децата, къде да отидат на театър, къде да отидат дори на кино. Просто някакви такива местни, като, как да го нарека, местни зали, които да могат да се използват от всички. Не виждам как може да стане. Аз това винаги съм се майтапал, защото съм роден в Дружба, в Искър. И там има дом на културата и винаги на слатинци викам, ние в Дружба имаме дом на културата, а вие в Слатина Пето Весело. Но мечтата ни е наистина да има нещо такова. Сега сме го постигнали до някаква степен. Сложихме едно шапито с съдействието на Мария Бонева, което то е такава обща инициатива между общината и частен инвеститор, която можем да ползваме за абсолютно всичко, разбира се, нали, съобразено и с техните интереси. Така че имаме някакъв напредък в това отношение. Шапитото е добро решение. Даже ако искаш, заповядайте да го видиш, да поговори с това. Наистина просто това е решение, което за сега ни устройва. Правили сме вече 2 концерта там. Планираме още някакви събития. Дай Боже да върват нещата. Аз бих подтикнал връзка между вас двама ви, Влад и Любен, относно
съвместните действия с администрацията, районна в случая, в твоя опит са повече с такива на по-малки градове. Бихте ли си казали няколко думи за това, ти да дадеш пример, как реагирате, как действате вие с администрацията и може би Влад да даде няколко примера в тази посока? Ние сме малко нахални, като цяло. Не ни връщат много. И така действаме с администрацията. Просто. Аз мисля тук, че за нас най-важното да имаш пряк контакт с някой човек, който работи в общината, защото така нещата стават много по-бързо. По нашите инициативи, в които съм показал, обикновено там винаги имало някаква подкрепа от страната на общината и както казах, че и те са били заинтересовани да има нещо в общност. Съответно, може би от тази гледна точка тази комуникация с местната администрация там върви много по-лесно от другите общини, където също сме работили и там не сме имали толкова успех, нали, защото това много зависи от спецификата и комуникацията. Но директен контакт, това е решение. Трябва да говориш с някой човек. То всъщност днешната дискусия ще завърши с такъв панел, който е посветен именно на това взаимодействие, но ти описа ситуацията в как се нарича в логиката на действие имам човек, нали, което ще е интересно да се дискутира след обед дали така добре работи. А вие, като сте работили двамата, Ангел и Влад, толкова с години, какво бихте си споделили един на друг като опит, поуки по-скоро от действията в места за живеене, активиране? Или какво бихте се запитали, което никога не сте успели до сега да го направите пред публика? Хубав въпрос. Аз първо мога да дам малко контекст. Като облагородяхме тези публични пространства, навсякъде прилагахме идентичен подход, който във всеки град отивахме по 3 пъти. Един път да проучим нуждите на хората, какви са техните желания и проблеми, свързани с даденото публично пространство. Доста често и ние предлагахме храна в знак на благодарност, че някой не е споделил идеята си или нуждата си, тъй като това винаги привлича хората. След това създахме една колективна визия, която одобрявахме с гражданите. И на третия етап, естествено, отивахме и работехме и облагородяхме местата. И от целият този процес има доста неща, които знаем и които се развиха в процеса, но може би, освен това, което казах по-рано, едно от най-важните неща, като изключиме чисто детайли, които са, като например, като отидеш в публичното пространство и като почнеш да правиш нещо, веднага хората това привлича вниманието им, те почват да любопитстват и така е много по-лесно да съкратиш дистанцията към тях. Но също така, когато се почва един такъв процес, е много по-лесно първо да намериш хората. Не толкова да търсиш дадено публично пространство, да намериш няколко човека, които имат желание, които вече може би са създали някаква общност и заедно с тях да действаш. Мисля, че това е ключово и това улеснява процеса. Предишните няколко години това нещо го тествахме в няколко места и със сигурност работи много по-добре и е доста по-устойчиво за това, което и Вивиан каза, когато общината не осигурява поддръжката, нали, тя остава изцяло на раменете на общността. Това е трудно, но не е невъзможно и имаме такива примери. Влад? Чувам ли се? Аз бих казал, първо бих се върнал на темата, която спомена и Вивиан в нейната презентация, че Community is expert, нали, общността е експерт в всичките такива инициативи. Може би, ако подхождаме към една интервенция, трябва да сме готови да влизаме в такава мини политика, защото всяка една общност има своите групи на интереси, има собствени си конфликти, които се случват, може да има някакви лични моменти, които се появяват. Съответно, трябва да си готов да търсиш компромис и да говориш с... нали, много хубаво е, когато се случва консенсус, нали, между хората, но не винаги се случва, за съжаление, така. И другото нещо е, което исках да кажа пак във връзка с това как нали, това се случва в общност, е нали, да си готов към това, че това може няма да стане. Защото всъщност имаме доста примери, когато
нали, инициативата не върви или нещо не се случва както трябва. Просто да сме готови към подобен резултат също. И за край бих подтикнал Даяна. Отново ще се върна в контекста на новото архитектурно наследство и това, че то е свързано с някаква местна идентичност, дори много случаи, ако вземем Яворов или зона Б5 с много конкретно място за живеене. Какъв съвет би потърсила от всеки от тези хора, които са по някакъв един или друг начин активни в свои общности, за това ценността на на Яворов зона Б5, дай друг пример, ако искаш, това просто се сещам, да бъде припозната или да бъде изградена заедно, или тази идентичност разширена, или не знам, нещо в това. Точно докато слушах другите участници, се чудих как би изглеждало, ако въпросното правене на място е прекарано през информацията за някакви неща, които трябва да се запазят, т.е. как хората биха реагирали на това, но това ми се струва, че освен на живо няма как човек да спекулира. В публичното говорене ние често имаме различни тези, които се изказват, тия панелни квартали, как имат срок на годност, как кога ще ги сменяме. В същото време изграждаме или избираме за себе си жилищна среда, често по причини съвсем различни от това какво ни харесва и нея, какво може да си позволим, но ми се ще като че ли в едно щастливо бъдеще да направим нещо заедно на терен с някакъв пробен обхват, в който да видим как това работи наистина. Иначе за Яворов, да речем, там местната общност сама разпознава ценността и още преди години се появява желание от самите тях да запазят квартала си такъв какъвто е, с нещата, които те намират за ценни, като недвижима културна ценност. Зона Б5, въпреки че не мисля, че има хора, които осмислят, че тази среда е достатъчно ценна и за хората, които се занимават с история или я намират като културно наследство, но там има много силна и жива общност, което всъщност е основата ти да идентифицираш нещо като ценно. Защото ценността трябва да идва от нас, ние като общество, група, да разпознаем тази ценност. Тя няма как да бъде сведена като пример. И си мисля, че сме в, може би, най-лесния панел. Ще ми е интересно в другите панели да чуя участниците как привличат общности, защото когато става въпрос за места за живеене, всички имаме мнение, защото сме там всеки ден, имаме поглед. Много ми е интересно за такива трансградски проекти, как това работи. Добре, благодаря. И някой от вас иска ли да коментира тази логика, която Даяна спомена? Заповядай. Малък пример точно на последния въпрос. Това, което съм забелязал е, че най-добрият метод, който работи в тези случаи, как да привличаме повече хора към тази общност, която изгражда специално междублокови пространства и ги облагодетелства, това е с добрия пример. Общо взето, столичанина днеска е поставен пред една информация, която непрекъснато трупа негативни впечатления, но ако му покажем добрия пример, той определено се включва в него. Забелязал съм го, че в младост един блок, когато си оправят градинката, детската площадка пред входа, то съседния блок не се бават особено много и продължават инициативата. В един момент връзката се къса някъде и се получава силен контраст, но все пак се разширяват тези райони и общности. Благодаря. И сега ни остава 5 минути за 3 въпроса от публиката, така че първите 3 ръце, които бъдат вдигнати. Един там. Може и коментари, разбира се. Да, извинявайте. 1, 2 и ще оставим 3. Чудесно. Започваме от там. Да. Не, отзад. Тя ще вдигне. Бялата блуза на черни рейта. Здравейте на всички и ви поздравявам за организацията. Аз се казвам Елена и живея в град Попово.
В началото съм на 2 идеи, задавам си въпроса за по-лесната и я описвам максимално бързо. Въпросът ми е супер прагматичен. Ако искаме да направим нещо в Попово, като го задавам от позицията на гражданин, а не на администрация или община, каква ви е пътечката за работа? На градоскоп, на всички, които сте тук, организатори и работещи. Имаме място, искаме да го облагородиме. Какво правиме? Въпрос, искаме оферта, дайте ни, за колко пари, искаме, да ни опишете процеса. Какво правиме? Иска ли някой от вас да реагира? Не. Да. Защото в случая всички коментират, когато те са стигнали до място с проблем, да облагородят. В случая аз подавам място. Давам ви живия пример. Опа, малко е си не то микрофон. Давам ви живия пример. Правите си гражданска инициатива, щом имате място и по-добре за вас. Ние в Младост нямаме място даже за културен дом, обаче го искаме. Правите инициатива, показвате вашите желания. Пък, както разбрахме вече, обществото е най-добрият експерт, тъй като да ще покажете нуждата това място да бъде оползотворено по начин, който обществото изисква. Вече самата инициатива може с администрацията да я коментирате, дори да входирате при тях това искане. И в последващ етап, тъй като това са едни такива бюрократични въпроси, при последващ етап бизнеса няма как да не се отзове. Това е една възможност, която общо взето никой здрав бизнес няма да пропусне. Място, което се използва от хората, не пустее. Така че това е моят съвет към вас, гражданска инициатива и здраво напред. Аз може би бих добавил, че това е хубав пример, когато вече има някакво пространство, някаква общност, която е изградена. Може би да се съберете, да си оправите някакъв акшен план, да направите някаква визия за това как искате нещо да изглежда, крайен резултат, към който да се стремите. И съответно за финансиране, понеже нашата практика включва повече работа с публичното финансиране, има различни програми, които също може да пробвате да кандидатствате, да търсите финансиране. Вече оттам, като ще е ясно, че имате някакъв план за действие, който е най-важната част на цялата плейсмейкинг логика, там ще е по-лесно да ангажирате медия, да ангажирате община, да ангажирате администрация, да преодолявате някакви проблеми, които се появяват и бариери. Там ще е много по-лесно. Последно допълнение от Ангел, но съм сигурен, че и после може да си поговорите с тях, защото... Да, първо, понеже не знам точно за казуса, но да си намериш, ако може на тия си говорим, съмишленици, ако нямаш. Ако имаш съмишленици, още по-добре, може да отидеш някъде до пространство, да отидете, да наблюдавате и да предлагате сладолет на хората и да си говорите с тях. Или нещо, може и плод, може и нещо по-така интересно, може и бира, да. И оттам ще си намерите отговорите на много въпроси, това, което казаха, какви са нуждите за това пространство, дали ги има изобщо и така нататък. И вече в процеса ще излязат и ще излезе това, че трябва да говорите с администрацията, да търсите финансиране, но според мен това са малко по-следващи стъпки. Значи съмишленици и място, т.е. и двете. А за съмишленици сладолет бира така. Въпрос от господина с... добре. Ще си позволя да изпреваря господина, тъй като моят въпрос продължава въпроса на госпожата или госпожицата от Попово. Така, тук според мен това си бяха едни празни приказки последните няколко неща, защото сблъсъка с администрацията и с всичките такива административни проблеми е изключително жесток. Те имат място, могат да имат идеята, събират си подписи, активисти и каквото и да било, но след като стигнат до администрацията, аз съм от Монтана, в администрация работя към общината и мога да ви кажа, че самата аз се сблъсквам с сериозни проблеми вътре. Те са пак малко населено място, убедена съм, че там проблемите са още повече. Чисто административно при нас нещата се случват изключително бавно и ако трябва да се въоръжим с някакво търпение, може би някакви години, за да се ни падне нещо от небето. Тук търсим подкрепа и съдействие за по-преки пътища.
окей, бизнеса, както той каза. Ние също бихме искали да подкупим децата с сладолет или с сандвичи или с бирички или така. Не, децата не. Но ба Иван или там, който беше. Но въпросът и проблемът идва от това естество, че административно ние удряме в стената. На нас ни се казва: няма пари, няма бюджет, няма държава, стоите и чакате. Но след като чакаме на едната купчинка с чакащи, това нещо времето го отмива и като приоритет остава назад. Как да се свържем с бизнеса или с нещо друго, което да намери по-пряк път, защото не за всяко нещо можем да намерим спонсори. Спонсорите също в малките населени места са ограничени. Тук сме, за да търсим съдействие и съвети от подкрепа и подкрепа от вас, защото аз вътре от администрацията познавам всичките дирекции, всичките директори, цялата структура, но имам сблъсък с това нещо, нещата да се случват своевременно. Така че благодаря ви, надявам се да получим помощ за това нещо. Иска ли някой директно да реагира на... Да. Значи, трябва да продадете в кавички идеята си на общината, те да виждат смисъл това нещо да се случи. Първо. Второ, парите никога не са водещ фактор при плейсмейкинга. Можеш да експериментираш по много варианти, които ще струват 50, 100, 200 лева, за да покажеш физически на общината, че нещо може да се случи на това място и то може да работи по един по-добър начин. Нали, един вид тактически урбанизъм, просто с някаква временна намеса. Сега зависи какво искате да правите, разбира се, но така не винаги всичко... И може би не винаги водещ трябва да са парите и тяхното намиране. Само да помоля, защото времето напредва. Да. Любо, искаш ли да кажеш нещо? Аз искам да кажа, че утре ще има работилница на тази тема. Съветвам ви да се запишете в нея. Влад? Да, аз последно исках да кажа, че тук, поне както описвате, не съм запознат с вашата специфика. Два момента, които трябва да разберете откъде идва проблем. Дали някъде в процеса, който куца, нали, и съответно трябва да се оправи, или от политическата воля, защото това е другия фактор. Ако няма желание, то е много малко вероятно, че нещо се промени. Защото това е, за съжаление, най-определящия фактор за общностите проекти. И бих се съгласил също с Ангел, защото трябва да се дава някакъв добър пример, за да се промени тази воля, ако я няма. Мерси. Последно. Аз съм инженер Симеон Николов от най-голямото село в България и в София, село Лозен, от най-голямата община и най-зелената община, община Панчарево, където е едно прекрасно място за отдих, за живот, където има най-малко инвестиции от Столична община. Ние в Лозен вече се организирахме. Тая тема, благодаря за организацията, и тая тема трябва да продължим в много по-широк кръг и в много по-често да се срещаме, защото действително с столичната администрация проблемите са огромни. Ние, крайните квартали за община Панчарево, не се отделят никакви средства, нито за инфраструктура, за нищо. Строи се хаотично, строят се едни селища затворени, което не знам кой го допусна това в най-хубавите села, да се строят затворени селища и то такива грозни, които не може да си представите. Сега ще ви кажа само за една наша инициатива. Вече в Лозен има гражданско общество, обединихме се, всички организации, читалища, училища, ние Гражданския комитет за защита на Лозенска планина, Сдружението за развитие на Лозен, и направихме един проект заедно с УАСГ, идеен проект за център Лозен, където обединяваме детски парк, зелен клин, след това спортен комплекс, спорт за всички. За него се борихме не знам колко много години. Чак сега Столична община реши да го даде на нашия спортен клуб за стопанисване, но не влага нито един лев. За всичко събираме пари от населението. Хората, и най-важното е спорт за всички. От най-възрастните хора сутрин ходят да тичат, децата играят с колела, футболните клубове тренират. То е най-прекрасното място в София. Другото, което е, над него се намира комплекса за култура. Там се направят съборите, надпявания, конни състезания.
Просто едно прекрасно място в подножието на планината и накрая около общината. Един обществен център, където всички хора да могат да се събират, да общуват. Защото в Лозен най-много общуваме на курбани, на събори. Читалищата са най-активни. Специално нашите читалища, във всички наши села на район Панчарево, трябва да ви кажа, че читалищата са нещо уникално, трябва да ги запазим и да ги подпомагаме. Но много най-важното е Столична община да помага, защото за нашите райони няма никакви инвестиции. Благодаря. То след тази реклама на село Лозен, как няма да искаме всички да се пренесем там. Чудесен разговор, поне според мен. Благодаря на всички ви за включването. Всички осъзнаваме, че някакви 2-3% от знанието на участниците е споделено в тези 45-50 минути. Ще имате възможност да си поговорите с тях и по време на паузата. 1 час горе-долу ще бъде тя. Съветвам ви да го направите. Именно с такива много практични въпроси. Как сте го направили? С кого говорихте? Колко ви струваше? Откъде почнахте? Има смисъл в това нещо. И давам микрофона на Ласка, за да продължим нататък с програмата. Благодаря. Да благодарим на нашите панелисти.